се сви и направо ги пригърна. Пригърна ги. Ай така, точно пред момчето сви огъня. Изгоря. Че нямат и маркуч за полият. Все едно те пратят на война и да ти дадат един щик и да ти кажат кой си би. Или една тояга. Не съм яла. Не съм спала. И сега ки бягам. Спасих животните, затова не се евакуирах. Настръхвам само като го казвам. Всички къщи около мен изгоряха. Нищо не остана. Продължаваме да го наблюдаваме. Пожарникарите имат готовност да се намесят веднага, включително и авиационна техника. Без милост и без време. Горските пожари у нас тази седмица отнеха 2 човешки живота, а един промениха завинаги. Къщи изгоряха, а десетки останаха без дом. В съседна Гърция огъня в столицата Атина е извън контрол, в ход е масова евакуация, а в социалните мрежи и до днес призовават молете се за Гърция. Огромен пожар постави на изпитание и Северна Македония. Огнят се приближи опасно близо до нашата граница. За всичко това сега с репортерите на Нова. Рискът от пожари остава особено висок и в следващите дни с подробностите от един от най-пострадалите райони, този на Кюстендил, включваме Николай Василковски. Ники, здравей! Здравейте! Точно така, рискът остава изключително висок, а тук се виждат и причините. Затова намираме се, между другото, съвсем близо до село Тишаново, близо до Кюстендил, където сме точно на фронта на един от локализираните пожари, които обаче продължават да тлеят на места огнища като това. Фронтове, цели фронтове, които виждаме в този момент. Аз искам обаче да ви покажа почвата и растителността. Погледнете, това е сухо и всяка една искра би могла да възпламени, както се казва, целият склон. Тук на първа линия в борбата с огъня са и хората от Държавно горско стопанство Невестино. Някои от тях не ги виждате, тъй като са ето в този дим навътре и се борят с там, където са останали някакви пламъци. Кирил Иванов обаче е до мен. Трудна е борбата със сигурност. Първо да обясним какво е това, което направихте тук точно покрай нас. Може би това е просека, така наречена, че пожара да не може да тръгне в западна посока. Да, добро утро на всички зрители. Обяснявам на место какво представлява. Това е един от методите и начините за погасяване на горски пожари, където на места липсват пътища и липсват помощ от техника, специализирана противопожарна техника. Горските служители в това отношение имат достатъчно и богат опит. Първото нещо, което всеки един от тях знае, съобразявайки се от фронта, от посоката на течение на въздуха спрямо от движението на пушека, се правят тези отстраняване, казва се, отстраняване на мъртвата суха постилка, която е основния дава предпоставка за този сух материал, който малко искра, ако има, той тръгва. Да, тръгва. И ако той не се премахне, просто пожара преминава да се движи в здравата част. Това е единствения начин, който предотвратява и спира, но не винаги. Защото вие видяхте дори тези загнилите неща, корените, той по корените може също да се прехвърли от тази полоса в здравата. Затова работата ви е по цял ден в дим при много тежки условия. Аз тук го усетих за няколкото минути, при които прекарах с вас. Доста трудно се диша. Как се издържа това цял ден? Еми, за съжаление, това е начина на хората. Пак казвам, повтарям, те се съобразяват, имат богат опит и с ръководството, с помощта на логистиката. Застават винаги в посока, където може дима е най-малко досег с тях. Ако имате нужда от вода, какво се случва? Вие имате една пожарна, между другото, да уточним, която е от другата страна на този фронт, така че да опази жилищни постройки, доколкото има такива там. В горските масиви има махали, които някои са необитаеми, някои има възрастни хора, които са в тях доста често сами в целия фронт на горите и масиви. Затова при нас приоритет е просто да обезопасим тези къщи на първо време. Разказахте ми за един такъв случай, може би съвсем наблизо, къща с възрастни хора. Те какво ви казаха вчера, когато буквално ги спасихте от огъня?
Ние бяхме първите, които пристигнаха на место и почнахме да потушаваме огъна, който беше почти до стените на къщата. Това бяха един възрастен мъж и жена, които явно там обитават. Първите приказки с тях, след като обезопасихме къщата, ни казаха, че мъжа ни разказа, че това, което е видял и забелязал, че първо е през телевизора, който е бил пуснат или там радиото, е спряло за момент, после пак е тръгнало и минути след това е видял пушъка в двора. Тоест някаква искра, вероятно от някакви кабели. Но това, да, това е хипотеза, обаче тези хора бяха ли в стрес? Предполагам, че ако си заобграден от тога, няма как да не си оплашен. Представете си, това са възрастни хора, които са свикнали да живеят в такива спокойни места и един такъв огън просто ги направо хипнотизира. Те в момент даже не знаят какво да правят. Освен да звънат и да искат помощ. Да. В същото време ми разказахте и за случай на човек, който ви помага с вода. Докато това е ценна помощ в такава ситуация. Значи при нас горските служители по принцип разполагаме с специализирани наши пожарни на разположение, които имат ограничено количество. Те са към 450 литра вода. Тоест, това е количество, което може колата да се движи в такъв тежък терен. И най-голямата ни нужда и ценна помощ, ако имаме нали, такива доброжелатели, както един жител в община Невестино. Кажете му името, трябва да се знаят такива хора. Да, казва се Димитър Димитров от съседно село Еремия, където човека от първия ден на пожарите, които стават на територията на стопанството, всеки ден е с нас, с водоноска, на разположение, където му кажем, за да може да зарежда нашите коли. Точно, защото всяка секунда предполагаме ценна, когато трябва човек да се справи с това чудо. Точно така. Такиви хора са много ценни и ни спастяват много време, а оттам идва, че ни осигуряват време да спасиме много декари гори. Да, успех в работата. Няколко минути да, все пак да отделим и на прогнозата за времето, а тя е за горещо и пожароопасно време в следващите дни. Днес температурите ще се движат в интервала от 31 до към 35-6 градуса. Утре ще е с 2-3 градуса по-топло. В понеделник, вторник очакваме екстремни стойности отново от 35 до 40 градуса, а на места дори и над 40 градуса. Преноса на въздух, на горещ въздух, който носи това затопляне, идва от югозапад. Отново ще усетим онзи парещ, горещ вятър, който усетихме преди няколко дни. Общо взето остава обстановка, която трябва да плаши всички нас и да ни напомня най-вече да не си играем с огън там, където това не се прави в гората. Ники Василковски насред пожарите в Кюстендилско. Пази се, Ники, да се пазят и хората, които пък се грижат за нашата сигурност и потушават огъня, който много често самите ние палим. Повишен риск от пожари във вътрешността на страната, но остава ли опасността и по границата ни с Северна Македония? Антон Чавдаров следи ситуацията там. Тони, добро утро. Добро утро, здравейте. Към момента ситуацията тук изглежда спокойна, защото кълбата дим, които се забелязваха от Благоевград в последните няколко дни, сега ги няма, което ни кара да мислим, че най-голямата опасност тук на границата с Северна Македония е отминала. Вчера стана ясно, че пожарът гори на около 4 км от границата, но активните огнища са по-навътре на около 8 км. Случва се обаче да има внезапни пориви на вятъра и това е нещото, което може да обърне ситуацията и да превърне тези наглед успокояващи разстояния в незначителни. А именно вятъра, за съжаление, отведе към трагичен край пожара в край село Петрово, край санданското село Петрово. Там пожарът вече се водеше за почти потушен, за локализиран, за овладян, когато внезапен порив на вятъра предизвика огромни пламъци, които, за съжаление, отнеха живота на двама горски служители. Предлагам ви да видим как протече седмицата от гледна точка на пожарите. Огненият ад в югозапада започна в понеделник. Бучино първо се изправи срещу пламъците. Пожарът се насочи към къщите на местните. Рамо до рамо с пожарникарите с голи ръце те опитваха да защитят домовете си, преди част от тях да бъдат евакуирани. Цял живот работиш, строиш и накрая на улицата оставаш. Това е най-притеснителното. Нали, че лозето изгорело, сега не може какво да направи.
Последва вълна от пожари в Кюстендилско. Пламнаха гори край Ломница, Гърбино, Ваксево и Лисец. Но най-жестоко огънят връхлетя Ново село. В безсънната нощ срещу вторник пламъците погълнаха центъра на селото и унищожиха десетки къщи. Боянка се води реве, долу село, вика, то ни спасявайте, що да спасяваме? Ама цялото село се гори, да. То ад, къщи изгоряха, училището изгоря. Много коря. Да, еми, боли. Цяло сутрин ми се гърчат пръстите така на ръцете, нали, от притеснение, от работа, от краката също. Отива живота. В сряда над село Петрово пожарът уби хора. Двама горски служители бяха погълнати от огъня. Двама мъже издъхнаха в пламъка, за да бъдат завинаги запомнени. Огъня се отбиваше след тях. Те бягаха в ама. Стигнаха до едно място, огъня се сви и направо ги пригърна. Пригърна ги. Ай така, точно пред момчето сви огъня. Значи аз се чух в 11:30 с брат ми. Той ми каза, бате, в гората сме, има пожари и така нататък. Ви казах му, внимавайте, защото той по принцип го е страх от тия работи. За вчера е искал да се прибере по-рано, да купи един пръстен и да на рождения ден не от приятелка да я предложи. Траурът настъпи в Сандански, Кресни и Петрич, но в гората срещу огъня борбата трябваше да продължи, защото заплашени от пожара се оказаха десетината възрастни жители на село Голешово. Багаж много, всичко е ценно, ама живота е по-ценен. Нали? Не съм яла, не съм спала и сега ки бягам. Душа мила. Те са по 90 години. Безсилни и плачат се и те. В края на седмицата пожарите бяха овладяни. Останаха черните следи, пепелта и болката, че две души останаха завинаги в гората. А как се гаси огън без вода? Ако си мислите, че ще говорим за ново изобретение в рубриката Пълен абсурд, грешите. След 3 седмици на воден режим, огънят застигна и хисарското село Кръстевич. Там хората гасиха пожар с подръчни средства до наместа на пожарникарите. Как се справяте с гасенето на пожар при безводие? Молим се пожарните да дойдат по-бързо. Вчера закъсняха с около час и половина, тъй като нормално има пожар, горят къщи в съседно на наше село. С лопати и с бухалки, топалки. Но се овладя положението. А вода нямаме от 40 дни и нагоре. Идва сутрин много рано или вечер доста късно, а вече и не идва. Пожелавам си да имаме вода първо и хората вече да нямат такъв проблем, защото този проблем искам голямо финансиране, проект да бъде направен както трябва и да няма проблеми вече.